Благодаря, госпожо председател. Уважаеми колеги, проследих внимателно дискусията и отговорите на въпросите. Вземам думата, за да припомня нещо, което не се каза в тази дискусия, а това проистича от нашите срещи на всички нас с избирателите в тази така доста тежка и бурна избирателна кампания. Да, така е, финансовата система е стабилна. Всички констатации, които направихте, въпросите и отговорите на въпросите, които дадохте, са екзактни, но трябва да знаете, и моите колеги тук ще го потвърдят, тези, които са срещали по тези теми с избиратели, че има много неуредени въпроси между кредитополучателите, особено на ипотечни и потребителски кредити и кредитните институции, в частност банките в страната. И част от недоволството е насочено към определени теми, към определени такси, да кажем, които смятаме, че са излишни, към ипотечните кредити, които след като ипотеката не покрива размера на необслужения кредит и продажбата на съответния залог не покрива, остава да висят за сметка на кредитополучателя едни суми и риска остава изцяло за него, а не за кредитната институция. Редица проблеми, свързани, разбира се, и с изпълнителните листи и така нататък. И аз припомням тези неща не за друго, а защото да обърнете внимание, ръководството на БНБ, че в програмата на кабинета Орешарски има абзац по тази тема. Какво ние бихме искали, подкрепяйки кабинета, да променим в тези регулации? Внимателно да ги погледнем, в диалог с Асоциацията на търговските банки, категорично с участието на БНБ, да се опитаме да подобрим тези отношения, защото те не са много равноправни. И нека да ви кажа, тъй като познавам банковия сектор от поне 20 години, и то много отблизо, нека да ви кажа не само, че не са много равноправни, на много места и не са и пазарни. Така че ще имаме работа в тази посока и нека БНБ да очаква от това Народно събрание, от това мнозинство управляващо, от кабинета Орешарски стъпки в посока регулиране, нормално, пазарно регулиране на отношенията между банките и кредитополучателите, в частност случая говоря. Това исках да припомня, мисля, че не е излишно. Благодаря ви за внимание.